Започвам с най-вълнуващата част за мен. Това е ансамбълче. Душицата. И да ви кажа нещо, без което просто не мога, особено лятото. Обаче много малко хора, разбирате ли? Просто, че е нещо страшно, така че... Здравейте на всички, аз съм Алис. В този канал ще си говорим за грим, покупки, дрежки, общо взето някакви готини неща, какво правя в ежедневието си, ще кажа и някоя рецепта. Аз съм с инсулинова резистентност, разбира се, това не трябва да е нещо драматично и гадно, ами ще ви покажа, ако ви интересуват някакви рецепти. Най-важното нещо е да се забавляваме, да ни е готино, да си почивате с моя канал, да се разсейвате, да ви е забавно и да се чувствате все едно сме приятелки. Така че дайте да видим какво ще става сега с този канал. Така, оправяме се да ходим на рожден ден на свекървата. Много бързам. И затова и ъгъл е такъв. Както и да е, взех си ето този стик за коса. Защото имам ето такива къдръвки. Тя без това ми е чуплива косата. Така че ще го тествам дали става. Но това не ми е само от майчинството, да е, така съм си. И сега даже ще го тествам с тази предната камера. Нямам микрофон в момента, защото много бързам. Айде да видим, става ли нещо или не става. Може и да става, не знам. Маля това да не е прекалено мазано. Ами, доста добре. Доста добре заглади. Супер. Добре, много добре замаза положението. Само, че наистина е леко мазничко, което не знам дали е добре. В смисъл, не знам дали ще омазни косата. Ще разбера после, като си пусна косата. Но ми харесва, че не спича. Идвам с един апдейт. Ще гледам да говоря тихо, защото съм на балкона. Не искам да слушат всички комшии. Да. Както и да е. Този стик на балея ми омазни косата. Особено ако сте с по-тънка коса, ще е нещо страшно. Така че си слагайте, ако ви е мръсна косата и трябва да си изкъпете. Така че спешно се наложи да си изкъпя оня ден. На рождения ден вчера не съм снимала. Така че да имате предвид. Иначе забравих да кажа, че мирише страхотно. Много сладко на дъвки. На такива сладки дъвки. Иначе добре изкарахме на рожден ден. Не съм снимала, защото малко не е окей, не знам. Разходихме се после в близкия парк. Там и общо взето нищо интересно нямаше. Иначе исках да споделя за моят проблем с тухата коса. Значи имам доста гъста коса, така, обаче ми е суха. Сега вероятно е заради щитовидната жлеза, аз имам хашимото. Да пиша си с моят приятел ChatGPT и му казвай как да правим нещата, защото вече не я издържам, тук от един месец е много суха. И той ми вика, кажи какво ползваш, аз му казвам, той ми казва, не това, сега си вземи, това и това. И ще ви покажа после малко какво си взех. Да бяха, мисля, че на L'Oreal едното, за да нямаш фриз ефект, както и е термозащита, нещо 2 в 1, а другото е олиото на L'Oreal. Както и де, имаше разлика. И то беше, че не ми бухна толкова косата, като се сушех и че си справи по-лесно. Обаче не стана по-мека. И той ми каза, че трябва време, така че няма как да обвиним продуктите. Особено като не съм използвала толкова години термозащита. Има примерно
автоимунно заболяване и не съм тествала дълъг период от време, така че продължа да ползвам и ще видя какво ще стане. Иначе много хубаво миришето. Аз много обичам да мириша на сладко, така че особено това олиото мирише много готино. После ще ви покажа какви са. И така това исках да споделя за моите размисли страсти с моят приятел ChatGPT, дето ми помага за много работи. Стига да знаеш как да го използваш, разбира се. Не да му вярваш ляпо, защото греши определено. Реших да ги донеса и да ги покажа тук. Ето това е за фриз ефекта. Аз така не, че ми бухва косата, като е влажно, ми бухва косата, така че това ще ми свърши добра работа, ако продължи да работи, защото пише, че е до 24 часа. Държате до следващото къпане, моля. Така, следващото, ето това е олиото, което е. Много хубаво мирише, прекрасно, много сладко. И си взех и още нещо. Ето това, така, слънцезащита с фондютен. Е тук. Обаче много малко хора, разбирате ли? Просто е мъничко. И това точно 5 пъти ще си сложа и ще приключи курса. Мацнах малко, не е нещо покривно, даже изобщо не знам дали ще има някакво значение, че с фондютен, или просто ще си взема отделно слънцезащита и ще си слагам фондютен. Даже май втория вариант, че е по-добре. И да ви кажа нещо, без което просто не мога, особено лятото. 60 секунден лак за крака. И всичко е чудесно. Така че изобщо не се занимавам. Аз не ходя, между другото, на маникюр, педикюр, гел, лак и така нататък. Всичко си правя сама, така че това ми върши чудесна работа. Слагам, изсъхва наистина за 60 секунди. Даже имам чувство, че още по-бързо изсъхва. Слагам си, бувам се и излизам и изобщо не го мисля и съм много доволна. Това е от години ги ползвам. Да, трудно ги намирам, така че ако могат да си вземат забележка и да ги има на повече места, защото аз имам нужда от тях. Те просто са страхотни. Искам да кажа и още няколко неща за този канал. И то е, че няма да видите със сигурност две неща в този канал. Едното е да се снимам как рева. Не защото не рева, нали, плача, така да го кажем, ами защото никога няма да ми хрумне, докато рева да се снимам. И не защото няма да си говорим за истинските неща от живота, без филтър, без да са захаросани, ами просто точно докато рева не мисля, че ще се снимам. Нямам нищо против, нали, има и си такива хора. Те си много готини, просто не е моето. Другото, което е, аз имам дете на 2 години и половина. Детето няма да присъства в влоговете. Смятам, че когато порасне, може да се снима колкото иска. Това е едната причина. Другата, че не винаги в интернет има толкова готини хора. И просто ще приключа до тук. Както и другото, че този канал няма да е майчински. Сега, ако някой има някакво питане с нещо, което да мога да помогна, бих споделила, нали, накратко, но да си говорим за колики, памперси и така нататък. Не, ще има неща, които просто няма как да избягам, защото ежедневието ми е такова, че аз имам малко дете, така че евентуално може да отидем в някой парк, някой детски център или нещо, което се е случило да споделя, но то ще е малка част. Искам да си говорим за други неща, в смисъл като майки да се разсейваме малко от майчинството, или да може да ни отпуши главата малко, да се разсеем, а първо вкъщи ще си бъдем майки, няма проблем. Ето го моето дете. Как да ви кажа какво дойде от Тему, набързичко. Подготвила съм ви 2 клипа, в които ви показвам само поръчките от Тему, кое става и кое не става. Започвам с най-вълнуващата част за мене. Така, това са изкуствени нигли на магнит. Така, без лепило.
Обаче, сега ще покажа как изглежда първо. Ето ги. Така, горно и долно, лява, дясна, мигла. Така, и се поставят на ето тези. Като щипчици, ти искаш да хваща и трябва да се хване тази мигла. Обаче, ще ви покажа клипа какво мисля след това. Тъй като ги тествах, ще видите. Така, ластици, които трябваше да са по-големи, по-дебели и да седи изправена повече опашката. Обаче те са много миниатюрни. Просто те са мънички, така като ги стиснеш си е като обикновен ластик. Иначе трябваше да са, може би нещо е такова големи. Като ги гледах, рекламата беше голяма, обещанието голямо, обаче така. Продължаваме. Взех си ето такава камерка, която си я залепяш с стъкло. Беше показано за дърво, кой лепи на дърво, както и да е. Беше 3 евро, нещо е такова. Изглежда много симпатична, между другото. Не знам дали работи. Аз съм си взела и още една камера, която е нещо като заванец камера, която още не съм я оправила. Беше нещо много сложно с инсталирането там на софтуера. Ето това и тук се залепва. И се хваща с магнитче. Оп. И тук си залепвате за където ви е год. Има някакво USB. Сигурно се зарежда. Би трябвало, защото няма как иначе. И не знам колко издържа. Я да видя. Wi-Fi камера, да. Общо взето ще видиме. Така, бански горнище си взех. Много сладко. Май сега са модерни тия черешки. Има си подплънка. Тук може да се извади даже който не го кефите. Това е. Тия са много сладки тук. И си взех долнище. Отделно с висока талия. Едва ли ще се види как седи, но ето така. Тук отпред е малко по-набрано. И отзад е така. И си взех, сега ще ви кажа, пижамка. Това е ансамбълче. Душицата. Ето го. С долнище. С долнище ето така. Тук си има пандълки. Ами късички са панталонките, имайте предвид. Продължаваме с това, което също е домашно и трябва да се спи с него. Но, или поне да си се разхожда вкъщи. Ето това. То е дълго. Не ми хареса плътта, седеше на снимки по-сладко. Малко е, не е точно пенсионерска, ама не е много готино. Последно едно дънково яке, което е... на снимките изглеждаше по-добре. Много се чудех дали да го върна, защото в ръкавите беше доста широко. Между другото, дълги му бяха ръкавите и ме лежише много, не знам на какво, като налепило. Обаче викам, ще го изпера първо. И второ, къде ще си намеря дънково яке за 16 евро? Никъде. Сега ще ви го покажа. Еластично е, чудесно е. Това си взех за последно тему, защото с тези регулации не знам какво ще става. Така че докато не разбера как седи въпроса с митата и колко всъщност ще се оскъпят нещата, няма да взимам на този етап. Но пък, както казах, съм ви подготвила 2 клипа. Ако вие продължавате да си взимате чудесно, тъмън ще видите кое става и кое не. Пак се повтарям. Така че това беше от мене. Току-що тествах миглите от Тему, които са магнитни и залагам големи надежди на тях, обаче много трудно слагат. Оскупаха ме, паднаха ми мигли, обаче аз и над пусто, че ще стане. Така че продължавам да тествам. Аз ще им намеря цаката. Това не звучи здравословно. Обаче, да, много сложно се слагат. В смисъл, честно го казвам. Да не говорим как се махат. Да не говорим, че ми прещипаха и клепача, което не вярвах, че ще се случи. Така че сега си бера плодовете и
И продължавам да се надявам, че ще стане нещо и ще му фана цакът и повече няма да се занимавам с лепила. Това беше от мене, от този влог и ще се видим скоро. Ако ви е харесал клипа, ако аз съм ви харесала, може да се абонирате, да натиснете камбанката. Пожелавам ви чудесна седмица и до скоро!